Здравейте хора, аз съм Бошката и днеска ще четем коментари, които аз бях написал да ми оставите под една публикация в YouTube. И да, вече имаме 11 коментара. И първият коментар е от Just For You, като това е любима храна. Хамбургер. И добре, този въпрос беше доста елементарен, but official, колекционираш ли нещо? Не. Другия въпрос е Do you speak English? Горе-долу да. Също от but official, харесваш някой момиче? Не. И така, Happy Goofy. Така, имаш ли парфюм? Ако можеш ли да го покажеш? Това ми е любимия парфюм. Да, той ми е нов, много е готин. Това е на Dupont Exceptional. Много хубаво мирише. Не е много скъп, но да, ако искате нещо ефтино и да мирише хубаво, смятам, че това парфюм е за вас. Къде учиш? Търговска гимназия Бургас. Поздрави за всичките ми съученици от там. И така, Just For You пак ме пита, каква е сегашната цел, която искаш това канал да постигне? Да. Добре, това е много хубав въпрос, който благодаря, че ми го зададе Just For You. Смятам, че поне аз това, което искам да стигнем 1000 абонати някъде. Това ми е първата цел, която искам. Другата цел е да намерим някой, който да ми пише сценарий, да ми помага с сценария. Третата цел е сигурно може би да подобрим самото качество на видеята. Защото камерата не ми е най-добрите, горе да остава за нещо, но не е много добра. И да, това може да ключ. Тренираш ли нещо? Не, принципно. Тренирам се тук домашен фитнес. Брат, да, това е домашен фитнес. Дигане на гирачки, правене на лицеви опори и това е. И последният ми въпрос е какво правиш, брат? Снимам видео, но да, това правя. И все пак за хаштаг бонус, да ви казвам какво влиза в гъза ти. Хаштаг бонус, в гъза ти влиза конус.